Какво ще ми слагат в устата? Трошички. Те са липчи. No reaction. Пустай ли го? Пов, когато си на зъболекар, държим се без вода. Пускай таймера! О, Господи! Изобщо не ли честно да кажа? Така, а докато от такова... Дай си още да сложа. Мама! Извиняваме, човек, трудно е. Опа! Телефона ми падна. Браво! Да ти падне още един път. Абе, бомба. Да се изграми като бомба. За да видите, че държим се без вода. Специално за вас. Специално за вас няма да изключваме. А докато чакаме, ще положа. Окей. Вече примерно 5 минути просто си играем и просто ме докосвам шет. Може ли още? Да! Само че ти си свижи, защото... Ало, крокодила, крокодила! О, има още много. Oh, no, my name. Steve, music man, oh, super spicy is a lava.